Така, днешния обзор започва с представяне на тъй наречената оригинална мултимедия за Kia K5, която далеч не е оригинална, но горе-долу е мултимедия. Ето това. Това обаче е една проста медия, която има USB, Bluetooth и тук за България горе-долу нищо повече. Затова на тази рамка сега ще сложим нова мултимедия, 12,3 инчова. Тя ще представлява нещо такова. Само че с физически бутони тук. Най-нов модел. И рекламно ще я монтираме ето на тази красавица. Kia K5, второ поколение, фейслифт. 19-та година, а тази конкретно е 21-та. Това е кашона с новите 5 броя мултимедии. Днес пристигнаха от Китай. И сега ще го отворим, да видим какво са ни пратили. Надявам се да не са ми пратили тухли. И така. Преди да започнем да уточним, че тук от предишната пратка имаме мултимедия за Hyundai Sonata New Rise. Около 19-та година. Комплект, чисто нова, 9 инча с рамка. Съответно всичките му кабели и каквото е необходимо. И сега продължаваме с новата стока, с новия модел, с новата техника. Между другото, тези мултимедии съм ги поръчвал и съм ги асамблирал лично с компоненти, каквито му устройват мене. Така че гарантирано да има свръхбърза работа на процесора. Много сериозен радиомодул, който хваща радио качествено и навсякъде. Процесор UES 7862, който е един много сериозен процесор. При него няма забиване, няма лагване, няма нищо. И най-вече DSP процесор за мега качествен саунд. Мисля, че беше ROHM, нещо си. Така. Ще отворим само една. Ето как изглежда. Diamond 12,3 инча. Dual Connect се означава две копчета. Запечатана е като с печат от блосък. Нещата изглеждат много качествени. Както и трябва да бъде. Съответно да отговарят и на цената си. И това е самото устройство. Прилича на шедьовър, все едно вадиме от кутия iPhone последен модел. Това отгоре съответно е някакво защитно фолио. Така изглежда отзад. GPS 4G антена, може да се слага SIM карта за интернет, собствен вентилатор, охлаждане и какво ли още не. Тук е написано Diamond X23 като модел, 12,3 инча, 6 ГБ RAM, 128 ГБ ROM. Това е вътрешната памет. 360 градуса камери поддържа, купуват се допълнително. CarPlay, Android Auto, това е ясно. Това са физически копчета,
Вътре има дисплей, които визуализират разни неща. Още не съм ползвал такова, не знам какво, гледал съм го само на видео. Това е шедьовър за сега. Като го монтирам, защото имам рамка точно за този модел К5, като го монтирам на тази К5, ще продължим с видеото.